О, да! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем бебето в жълто. По принцип, нямам идея какво беше това съвпадение. Аз да нямам видео за деня и точно днес да излиза играта. Реално всички предни видеа на нея бяха на демо версията. Мене ме е страх да го отворя това, казвам ви. Та играта включва цели 3 нови глави. Какво се случва? Трябва да влезем в апартамента. Кой е апартамент? Аха! Ехо! Трябва да последваме черната котка. Мац! Боже мой, какво е това начало? Много стресиращо! Майко мила! Здравей, мацинка! What? Е, добре, това не съм го очаквал! А, ей го и бебето! Брутално начало. Да, преди да продължим, ако желаете да изгледате цялата игра, пръснете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Макар и да стигнахме тази голяма цел, а именно 500 000, защо все още има 47% от вас, които не са се абонирали? Давате ли си сметка колко много хора са това? Вау! Аз си мисля просто и така, ако тия 47% се абонират, за един ден ще стигнем и 600 000. Но да, както и да е. А сега да видим какво ще се случи тука. Здравей, мацо! О, не! Това беше интруто. Къде ме докара? Какво е това място? Не трябваше ли да бъда детегледачка? Мога да взема тази книга. Не мога ли да правя някакви магии с нея? Така като гледам, явно не мога. Добре, чакайте да я оставя тука. Да разгледаме какво има. Не искам да изпускам нещо скрито. Четки... Това бебе, не искам да излиза от тази картина. Моля, между светове? Магиост и художник, на това ми намерисва. Да. Пича използва картините, за да пътува между светове. Интересно. Тук имаме асансьор. Не мога да го викна. Ръчна количка, о да. Накъде без ръчна количка? Мога да взема тази отверка. 100% трябва да я използвам някъде. Още една такава книга. Мацо! То трябва да ги поставям. Най-вероятно това е някакъв пъзъл. Чакайте. Тие обаче имат синьо, а тези са с червено. Винчета, болчета, гайки? Какво трябва да навия с тях? Това вече наистина си нямам идея къде трябва да го поставя. Още една книга. Пак с синя корица. Така, пляс. Чакайте да докарам и другата. Патенца. Тия ги помня. Добре, постарали са се наистина. Къде оставих книгата? Ето я. Само ми е много чудно тия кабели къде да ги дяна. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Тук трябва да бъде 5. Само че ако мога да видя. Ето 5. Така. 5, 6. Ууу! 1 от 3. 1, 2, 3. Оц. И 2. Ето тази.
А така, отворихме нещо. Нека пусне ми този запис. September 14th, log 851. Plant life continues to grow out of control since Newt's disappearance. Research has been affected. Frustration building. Feeling lonely. Това нещо ме притеснява. Много при това. Нека слезем надолу. Че си нямам идея какво се случва. Така. Фещ. Така го спряхме. Така го пускаме. Обаче... Не ни достига мощност. Аз мога през това да го напъхам. Помислих, че трябва да го отворя. Давай! Дай му шега! О, да! Давай, демоне! Май прекалих малко. Чакайте, че се наплаших. Добре, ето така сега. Това ще тръгне. Missing. Shutdown. Има някаква ръчка, ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, това е много голямо. Обичам пъзел игрите, обаче когато знам за какво става дума. 3 hours later. Да, не би да трябва да завъртя нещо това тука. Я? Добре, дайте да го напомпим пак наново. До края. До това се върти безкрайно. Да. Защото все още ми показва, че ще трябва да направя нещо в тая стая, пък не остана какво друго да направя. Какво става тук? Каква е тази мистериозна канализация? От тук не могат да излязат. Добре, продължавам напред. Когато съм отпуснат, много лошо се стряскам. Това наистина направо ми изкара ангелите. Ох, гадна котка. Край, умяхме. Това няма да свърчи добре. Така. От тук не мога да взема нищо, така че отварям. Какво се тропа? Моля ти се, спри да тропаш! Заключено... това е отворено. Мога да дръпна туи. Готово. Отворихме си вратичката. Идеално. Мастило. Интересно. С батерии. Още един запис. Този от по-първите логове. Нют. А, Нют е котката му! Моля? Той я е създал? Защо трябва да ходя надам? God damn it! Къде е тази котка гадна? Ето я! Разкарай се! Тя ми го попутна. Има нужда от батерии. О, не. Вижте му дръсканиците. Това е спесимен. То прави яденето на бебето. И бебето към дявола, моля. Това най-вероятно е някаква прокълната книга. Трябва му донесем батерии на този пич. Една секунда, отиваме. Колко е по-удобно, когато ти показва какво трябва да направиш, да пеш нещо. И тя стресира допълнително. Не е добре положението тука.
Какво се забърках? Котката изчезна. Приятел, ще се съживиш ли? Има нужда от ремонт. Добре, взимам те. Брато, аз съм доктор, не се притеснявай. Нещо едното око обаче ти отказва. Сега ще го чукна с чука малко и ще се оправи. Плъгитин. Това е Нюд, не котката. А защо мялкаше? What? О, готина мини игричка. Ще го убия без да искам. Така, и още един път. Спокойно, бе. Ай, не бъди спокоен. Буц, готов си, готов си. Жив ли си? Да. Хило! Гушка? Повърна. Трябва му мастило. За да не повръща прецакани листи хартия. Така. Носят и не бой се, оч! Какво стара, бе? Плюп! Готов си! Така. Ти си... Принтер с изкуствен интелект. Сега пак какво ти стара, бе, брат? Чакай. Пиче изгърмя. Буквално. Нещо му липсва отдолу. Какво е това? Какъв бустер? Откъде да ти го взема? Не го искаш, не искаш да те ремонтирам. Може би масло? Не. Може би ако го закачим тук. Добре. Отвори се склада. Ето тук. Така. И друга книга. Интересно. Колко нови книги можем да намерим? Сега, ако те взема, ще се затвориш. Демит. Добре. Аз трябва обаче да го сложа и него тука. За да му го сменя това отдолу. Трябва да измислим някакъв начин как да го вкарам. Нека разгледаме. Доктор. Интересно. Оу! Като него? Този е ненормален. Той е създал и бебето и изглежда като него. Ето я и книгата за създаване на бебета. Колко извратено звучи само. Имам още една книга, която не мога да взема обаче. Тук има корени. Тук се чува някакъв гаден звук. Какво е това? Ясно. Да спрем вратата от затваряне. Штрак! Идвай, приятел. Време е да ти сменим. Аз не знам какво се нарича това, но да го сменим. По-скоро да го сложим. Така. What? Всъщност той и тука го няма. Трябва да го взема. Значи трябва да е тука някъде. Да. Ето. Ето това е. Добре. Какво се чува?
Някакъв магически саунд. Много странно. Така и не разбрах откъде точно идва. Штрак! Опа, готово! Надявам се ти да си добър, а да не си откачен. А! Топа взе, че избяга. На мен е нют. Е, твоята семка! А... О, не, бебето е дошло. О, не. О, не, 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 не. Чук бебешкия смях. Това изобщо не ми харесва. Здравей, Нют. Помогни на Нют да поправи асансьора. Трябва му гаечен ключ. Брато, само да ти кажа... Това никъде май не го видях. Само отверки има тука. Вей, колко мога да извадя. Ключ, ключ, ключ. О! Добре де, отверка няма да свърши. А, ето. Така, заповядай. Давай, бачкай. Штрак, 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 штрак. Абе той го разгуби, бе. Така, какво... Какво друго се нуждаеш? Масло, добре. Нося ти. Заповядай. Така. Той си го пина. Даже се и оригна. Е? Чукче. Добре. Това поне го видях къде седи. Заповядай. Внимавай какво трошиш, ей. Мълчуган малък. Аз мисля, че само и асансьор няма да е това. Нещо става? Проработи! О, да! Време е да влезем. Да, ама не. Ще разберете какво се случи в следващият епизод. Надявам се този първи да ви е харесал и да ви е станала интересна играта. Ако е така, искате още, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!